поне с тези настройки. Тук стават мелете катастрофика и ми ле. Как, чак, какво? Need for Speed! Чупа на игра. Просто минахме на милиметри един от друг и... За разлика от това Porsche. Да, това тук е пълен хаос просто. Дали не му останала тенчелада? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Както виждате в момента пред мен стои това невероятно, легендарно вече BMW M3 от E46 генерацията. Това невероятно купе е легенда сред всички автомобилни ентусиасти, главно поради няколко причини. Първо, 6-степенна ръчна скорост на кутия. Второ, 6-цилиндров атмосферен двигател, който всъщност е последния 6-цилиндров атмосферен двигател, който марката произвежда. Другото нещо е самото управление. Да, това е, може би, една от най-добре балансираните коли, защото тя е лека, тя има доста добро качване още от самата фабрика и просто начина по който изглежда. Та това нещо определено е таймлес и чистите варианти още от сега започват да си повишават цената. Но, днес ще направим нещо с тази кола. Точно така ще се позабавляваме с нея, ще добавим всякакви бодикитни, всякакви перформантите подобрения по нея, защото ще направим един истински скамос мобил. Та нека започнем с визуалните подобрения. Естествено, цъкаме тук на бодикит и нека видим какво имаме тук. Като за начало имаме този DTM бодикит, който не изглежда никак зле. Тук имаме M2 Motoring бодикит, който има супер много сплитъри, канарди и всякакви работи, които искат да секат път. Просто тук имаме GTR бодикита, който е легендарният бодикит от GTR колата и по-специално от Need for Speed Most Wanted, да. Доста хора са израснали именно с това заглавие и това са трите бодикита, които имаме за тази кола. Нека разгледаме какви капаци имаме тук. Тук имаме нашия фабричен капак и тук имаме M2 Motoring капака, който изглежда супер яко. На всяка е 46-тица. Просто нека го сложим още от сега, някакво да го бавим. И освен това имаме и черни бъбреци, който го прави още по-скамазен. И да пристъпим към следващата опция, а именно предните брони. Но преди това, знаете ли какво? Нека разгледаме какви сплитъри имаме, дали имаме нещо необичайно. Окей, имаме само тези. Добре, нека пристъпим към предните брони. Да видим какво имаме тук. Това е нашата фабрична M-кова броня, която я имам преди мач на сигурно вече 60% от всички E46-тици, произвеждане някога било то M-ко е било то 316-ки. Просто M-ковите пакети слагат на всяко нещо. Та, тук имаме CSL броня. Тази CSL броня изглежда просто уникално. Винаги съм я харесвал. Та, това са само двете брони, които имаме. Нека сложим CSL бронята и да видим какви сплитъри имаме. Нямаме нищо специално за тази броня, уви, но имаме канардовици, които честно казано не смятам да слагам към момента. Но докато сме тук, нека снижим самата кола, защото изглежда супер странно с този стенс. Тая кола беше супер дигната, мязаше на монстър трък. Нека пристъпим към следващата опция. Нямаме калници, което е малко тъжно, но имаме огледала. Честно казано не мисля да променя фабричните огледала, но тук все пак имаме някакви допълнителни. Ако правим някакъв track spec build, но това ще е по-скоро street build, затова нека не слагаме подобен тип огледала. Тук нямаме канарди, тук имаме задна броня, която всъщност е CSL бронята. Какво променя тя? Маха парактроника, добавя отвор за самата кукичка за тегляне и освен това прави задницата една идея по-смут. Знаете ли какво? Нека да я сложим. Нека сложим и да преминем към следващата опция, която са дифузиорите. Тук имаме CSL дифузиор и мисля, че вече стана ясно, че ще слагаме само CSL части и производни на CSL частите. Та всъщност нека разгледаме всичките дифузиори. Имаме нашите стандартни пейки, маси за хранене и подобни неща. Нека сложим CSL дифузиора и да добавим едни скамазни ауспуси. Та, what? Тук имаме нашия фабричен ауспух. Тук имаме тези ауспуси закривени надолу и ето тук CSL ауспуха е напълно... Да, те са еднакви, what? Добре, няма да слагаме CSL частта тук, нека някакви ауспуси може да сложим. Примерно те двойните прави тръби. Двойните прави тръби, нека видим как изглеждат те. Тези двойните прави тръби изглеждат достатъчно добре. Та, мисля, че задницата ни е почти готова, всъщност не. Дойде време да разгледаме какви пейки, трънклидове и работи имаме тук. Това е нашия фабричен трънк, имаме CSL трънк. Нека махнем спойлера и да видим какво представлява CSL трънка. Самото нещо е една идея по-вдигнато, честно казвам това ми харесва.
Но нека видим какви гигантски пейки имаме ето тук. Естествено, GTR крилото, което изглежда скамазно, супер грамаданското крило. Тук имаме естествено всички пейки, маси за хранене, Eiffel-овата кула и това са нашите три спойлера. Честно казвам, но мисля да махна самия фабричен спойлер и да оставя ето този транклит. Смятам, че по този начин тази кола ще изглежда... Да, тя вече изглежда уникално. Просто вижте тази задница. Това нещо изглежда доста добре. Ако имах M3 E46, най-вероятно би го направил по именно ето този начин. Но сега, нека пристъпим към следващата стъпка и да добавим една скамазна хубава бойца. Мисля, че тази боя изглежда изключително интересна. Това определено е интересен цвят и честно казано, колкото повече гледам тази M3, все повече ми харесва. И това значи само едно нещо. Оставяме с този цвят. Но има някои други неща, които искам да променя, като самите джанти. Първоначално се колебах дали да променя самите джанти, тъй като те са различни отпред и отзад. Класическа черта на типична M-кова кола, но... Може би, ако ги видим как изглеждат с черна боя, а ако не ми харесате тогава, всъщност, нека направим така, да добавим металик покритие, примерно е така, штоинг. И... Искам ли да сменя фабричните джанти? Честно казано, не зная. Нека ги сменим, нека изберем нещо малко по-интересно. Окей, дами и господа, просто забравете какво ви казах преди малко за бодикитите. Смятам, че това нещо, този бодикит, който сложих тук, що изглежда много по-добре от фабричния. Особено с тези вентилации, зад предните и зад задните гуми. Също така с раздутите калници, това просто крещи перформанса от всякъде. Тази кола започна да ми харесва изключително много. Особено по начина, по който е в момента. Ле-ле-ле-ле, това нещо е наистина next level. Та с тези джанти и с този бодикит, това нещо наистина изглежда уникално. Но, има някои неща, които искам да изпробвам, като например, не съм сигурен за самите канарди. Тъй като колата изглежда добре без тях, наистина се чудя за самите канарди. Край! Няма да купвам повече канарите, не искам канарди, точка. Просто виж тази преница колко по-чиста и широка изглежда с тези... безканарните канарди, да. Безканарни канарди. Хаштаг. Тази кола в момента изглежда супер чисто. Почти сме готови с всички визуални подобрения. Остана ни само да направим едно нещо. Да променим самата задна табела. И мисля, че с това сме почти готови. И ни остана само едно нещо. Да започнем парафоманите подобренията. За да видим какви коне ще изкарам това нещо. Та между другото, преди да апгрейдам това нещо на макс, нека излезам навън и да чуем как звучи тази E46-тица. Holy shit, това нещо не звучи нека изле в фабрична форма. Но сега, нека се върнем обратно в гаража, да му направим всички нужни перформанните подобрения и не ми как ще звучи то тогава. Нека започнем с Air Filtratoто. Да добавим един хубав Coder Intake тук. Също така ще добавим една интеркулеровица за турбото, което ще добавим. Нека добавим и спомагателен колектор, естествено горивна система. Турбото ще го оставим за накрая, електрическата система е важна, също така игничен системата. Ще апгрейдам ECU-то, искаме едно стендалоне ECU, примерно Mega Squirt или нещо скамазно от сорта. Ще добавим блоковицата, естествено валовете и ле-ле-ле-ле, имаме почти 600 коня на атмосферен 6 цилиндров двигател. Hot damn, вече сме без пари. Holy shit! Окей, след тази кратка рекламна пауза най-после имаме достатъчно пари, за да си фулъпгрейднем самата кола. И забележете, 708 конски сили от атмосферен двигател. Holy shtoinks! Вау! И то 6 цилиндров атмосферен двигател, това е бая между другото. И освен това, ускорението ни от 0 до 100 става за шеметните 2,13 секунди, но максималната скорост е 376 км в час, това е бая. Да нека видим с колко ще се вдигнат тези показатели, когато добавим турбото. Е не супер чарджера, но не, нека да е турбо. Нека видим какви коне ще изкараме с турбинус.
С първото охлюпче имаме 883 конски сили. Максимална скорост от 378 км в час. Това е много. Та нека видим с последните 1093 коня. What? Четвърт минута става за 9 секунди. Ускорението от 0 до 100 за 2,06, а суперчарджера за 1,96 секунди. Това не е никак зле, между другото. С суперчарджера имаме 380 км в час максимална скорост. Hot damn. Та нека видим къде четвърт милята е най-бърза. Мисля, че е с систел турбото. Да, попределен с систел турбото, така че нека го сложим. Имаме 1100 конски сили. Имаме малък проблем обаче. Нямаме достатъчно пари за Sway Барнята. Та не успяхме да апгрейдим Sway Барнята, това ще го направим малко по-късно. Но си казах, защо пък да не пробваме тази кола с фабричното ѝ окачване, както е в момента. И смятам, че това ще е доста интересно, защото по този начин ще може да сравним как се управлява колата в момента и след нашите настройки. Но преди това, нека да я чуем как звучи с LED турбото и с хилядата други неща. Окей, дами и господа, чухме как звучи тази ендройка, а сега е време да я тестваме. За целта поставил съм си един waypoint към един дривид завой, който в момента има поставен рекорд от смисъл, че към 12 000 точки и ще видим дали ще може да подобрим този рекорд с тази ендройка, тъй като тя може да дрифти, определено може да дрифти и между другото за... Какво? Добре, преди малко имаше дрифт. Нещо, ето тук имаш някакви факли. Ето сега има. Какво поделите? Need for Speed. Щупена игра. Добре. Поставих 870 точки. Еп. Добре. Ще се пробваме отново на този завой. Искам да подобря този рекорд. Шибан ван. Шибан ван. Защо 11 точки? Какво поделите? Това нещо трябва да го взема само на един дрифт. What? Ха. Първи опит. Добре, този път наистина се надявам самото нещо да е включено самия дрифт завой, надо да няма трафик, такива неща, защото нещо съм много разочаран. Окей, няма трафик. Удряме на ръчнето тук и малко енчалада. 11722 точки. Окей, може би с сегашните настройки на тази емка, това е малко невъзможно. Но причината за това е, че едно имаме... Прекалено силна ръчна и освен това диференциала ни е съвсем леко заключен. Но това все пак е забавен билд. Затова, нека се позабавляваме в едно дрифтериони състезание, което между другото, доколко си спомням, никога, ама никога не сме минавали. И то се намира ето тук в Елрей. Тази зона, да, Елрей. Вече се намираме ето тук в Елрей и тук с мен има един дрифт контест. Това между другото е кръстовска между Circuit Race и Drift Event, така че това е интересно. Проблема е, че има само едно дификалти и то е изи. Уви, няма подобен евент, доколкото аз знам и... Тук ще отнесох този вайпер. Тази част на мапа е супер яка според мен. Просто с това пристанище тук с всичките яхти и портове и работи, това нещо е супер. И между другото, може би съм само аз, но усещам, че тук колите понякога дрифтат малко повече. Защото наистина това е някаква гладка настилка навсякъде и е доста мокро. Като цялата игра преди мач. Но не знам, може би съм само аз, но това нещо се усеща доста дрифтаво е тук. Та, нека започнем ето този дрифт контест и да се позабавляем малко с тази H46-тица. Дали тя изобщо става за дрифт с тези настройки. Плюс изключен дрифт стабилити асист. Та между другото бях направил стенс гличерионето, което по някаква причина
малко е изчезнало или просто няма чак такъв ефект. Оу, шит. Това нещо е навсякъде просто. Ле-ле-ле. Това нещо тръгне ли да дрифти, няма почти никакво владяване. Тук май беше грешка да изключвам Drift Stability Assist-а. Поне сте из настройки. Тук стават мелете катастрофи, кайми. Ле-ле-ле-ле-ле. Какво се случва тук? Всеки се блъсна в някой друг. Ле-ле-ле-ле. Да. Към момент съм на първо място, което естествено имам, може би, най-мощната кола е тук с близо 1100 коня. Оу, шит! Отново ли? Добре, тук е прекалено много коли. Тук е прекалено много коли. Наистина, ле-ле-ле-ле. Как се разминах с... Мисля, че беше Honda NSX, не знае. Просто минахме на милиметри един от друг и... За разлика от това Porsche. Да, това тук е пълен хаос просто. Дрифтим едни срещу други. Защото можем. Та... Нека направим така штоинг. И да се забивам в етая стана, естествено. И между другото, преди някой да е казал, че не мога да карам в играта, което е отчасти вярно, тази кола наистина се управлява супер трудно с изключен Drift Stability Assist. Просто вижте, аз тук тръгна да завивам надясно, удрям ръчна и се завъртам наляво. Да, настройки и половина. Просто явно не съм най-добрия в настроена на коли. Освен когато не ползвам Master Slider и ле-ле-ле-ле, това суби го отнесахме. Като всяка втора кола в този дрифт ивент. Окей, нека направим така штоинг. Ето тук и да съберем над 50к точки. Добре, остават само 19 секунди от този ивент, което не е твърде зле. Ще се опитам да направя поне 60 000 точки да се блъснах в някаква скамазия. Ето там отстрани край самия път. И това нещо е супер слопи. Тези настройки няма да ги ползвам никога. Да, траш настройки за E46. И какво правиш игра, защо под дяволите се блъснах в този склад, ето тук. Оу, шит, добре, най-после си хванах как се дрифти с това нещо. Просто не трябва да използваме спирачката много често, ръчната спирачка, защото това става малко скамазно. Но иначе е така на някакви по-дълги свипъри, това нещо става така доста добра дрифтачка за по-отворените завои. Примерно ето тук. Може да ги вземем с не много голям ъгъл, но все пак запазваме някаква стабилност. Нещо, което дяхме преди малко и се блъскахме в преди мъч всичко. Но сега, искам да изпробвам максималната скорост на това нещо и дали изобщо може да я настигнем, тъй като имаме известен проблем с стабилността, особено при високите скорости, както... се пролечаят тук. Направо днес тази мантинела, но малко по-напред имаме така доста голям прав участък, на който може да изпробваме максималната скорост на това нещо. И ще направим именно това. Та нека му дадем малко енчаляда, да се доближим ето тук до самото тунелче. И... дали не му останалата енчаляда. Оу, шит, не, тук имаш завой. Съвсем забравих. Майко ми. Как не краша отнех, не знам, аз просто забигал в онази стена там. Holy stonks! Добре, нека когато излезем на прав участък да дадем другата енчалада. Изобщо успеем да излезем. Живи и здрави. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тук се блъснах в 1 000 000 неща. Добре. От тук сме на дясно, ето така, от ето тук. И е време да започнем да подаваме енчалада. Така, вече сме на над 330 км в час. Оу, шит, добре, нека минем в това платно, то е по-право. Та имаше завой, който не искам да мина. 375 км в час. Ле-ле-ле-ле, това нещо си достига максималната скорост и то сравнително бързо. Честно казано, очаквах го с над 1000 и колко, над 1080 коня. Това ли е максималната скорост? 386 видях. Ще има ли 377? Айде, давай! Да, видях и 8, и 9. 383. Това нещо наистина е доста бързо и вече мапа спира да зарежда. Оу, шит! Спри. Бягай от незаредения мап. Отворена врата. Ле, вратата ми започна да се отваря преди малко. Представете ли си? Да, вижте, отново е отворена тази врата. Това представете ли си да се случи при скорост на 380 км в час? Вау! Ще бъдете измукани от самата кола. Е така, ще бъдете изхвърлени. Ле. Кема някакъв завой, нека се пробваме да издрифтим през него. О, да. Това определено става малко по-добре. Може би окачването ми е малко по-меко, отколкото трябва и самите транзиции не са чак толкова стабилни, колкото бих искал, ако беше по-скоро дрифт кола това. Но, честно казвам, с тези настройки тази кола е забавна. Именно това беше целта на днешния билд, да създадем нещо забавно. Та то може да дрифти, то може да достига максимална скорост и предполагам ще е сравнително интересно. Не, ще е малко трудно за управление. Оп.
Да. Добрия стар Need for Speed. Така като трябва да казвам това нещо, те е изключително забавно при някакви по-дълги съркет състезания, защото постоянно ще трябва да се борим с него в определени обстоятелства, но иначе колата на кефи, колата е готина, но все пак е 46 M3 класика. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и с вас ще до следващия път. Чао!